Ето го пак. Бати ви Веско. С шитеното. Ого, топарлачи. Кило и 200. Налапала шап 13 сантиметра. Искаш ли? Ето бати Веско, заповядай. С днеска коя е, бе? Айде по-бързо да не уморим. 10-12 станаха? Нима. Значи днеска кой не е фанал само риба от бригадата? Айде бе, хирурзе, оперирай по-смело. Много се е наял. Няма да покажем устата. Как го е лапнала, виж, и телия вътре. Рибата е точно килограм 150 грама. Терапия по изваждане. Давай, давай. Давай да не умориш. Така. От дясната ръчичка сипай. Галия. Искам да я галиш. Спасим. Айде малко само да снимаме. Целувка за камерата, задължително. Лекичко пусни. Лекичко. Браво, бе! Така трябва да правите, колеги. Гледайте. Веско за пример. Браво!